Каква магия ще ни направиш, хора? Ще изпия водичката и ще изчезне. Дами и господа, това е нашия първи клип. Само моя приятел Георги ще накара шето да изчезне и пак да се появи. Готов ли си, Георги? Да. Започвам. Това няма нищо вече, няма нищо висшето. Сега ще изчезне. Изчезна. Друга магия, каква ще... Я го накарай да се появи тук, на тия плочки. Можеш? Добре, това беше от нас. Нашия първи клип, но мисля, че ще има много добри клипове по-нататък. Това беше от мен. Аз съм Наско и от Георги. Чао!